когато нямаше инструментите, които исках да намеря на нашия пазар. И в крайна сметка започнах да си ги намирам отвън. В един момент криза, мриза, обстоятелства, живот и се случват нещата, което е много хубаво, защото в момента се постига един ефект, който се казва: намери си работа, която обичаш и няма да работиш цял живот. Аз де-факто изпитвам огромно удоволствие от всичко, което правя, а това е част от него. Всичко е музика, ние сме в нотите в нея, пише на нашето видео, а гости са ни група Chains. Доста философски теми излязаха от разговорите с вашите колеги и приятели. Изстрадани, може би. Моля? Изстрадани. Абсолютно. Сигурно. Има ли нещо, което може да ви накара да спрете да свирите и да правите музика? Лично от сега не го виждаме и се надяваме да не се случва, но ако нещо ни спре, това ще бъде... Всъщност, реално това може да сме ние самите. Но ако продължаваме да се разбираме така, както го правим сега, защото въобще ли това... Тук сме най-близките хора. В смисъл, това са най-добрите приятели, освен че сме една група. Така че за момента не искам да предизвикам съдбата и ще кажа просто, че се надявам да не се случи. Ние също се надяваме да продължавате да правите музиката, която правите и да имате много сили и характер обаче, защото понякога става трудно с времето напред. Има ли нещо, което си пожелавате, нещо, което искате за вас, за вашите приятели, за вашите близки, за хората, които обичате? Ще си пожелаваме винаги да имаме толкова верни и добри приятели и няколко албума, може и малко голяма сцена. Световно. Що не да? Деси, за какво мечтаеш? Това винаги да намирам вдъхновението, което намирам и сега, за да продължавам въпреки трудностите. Петри, ти? Сетих се от песента, която слушаме в момента, да не изгубя себе си. I ain't losing myself. Песента на Открил. Както и хората около мен. Ивайло? И аз това се пожелавам, върви групата напред, всичките приятели, които са с нас, заедно да справим музика, да се кефиме. Това е. Супер, и вие го правите много добре. Аз сега ще ви помоля да отидете отново на сцената, където са вашите инструменти, защото предстои да чуем едно много яко парче, уважаеми зрители. Нека да им дадем няколко минутки време да се настанят нашите гости. А вие, скъпа публика, техни приятели, моля да ги аплодирате. Наистина, много е приятно, скъпи зрители, да има млади банди, да има групи като Chains, нашите приятели от Югозападна България, които влагат много емоция и хъс от себе си. Хубаво е и вие да ги подкрепяте, да ходите на техните изяви, да купувате техни албуми, да си купувате билетчета, когато те правят своите презентации, своите концерти, просто защото те имат нужда от това, имат нужда от тази подкрепа, защото със своя талант те ни докосват до сърцата, а това много малко хора могат да го правят. Нека да чуем и следващото изпълнение на група Chains.
sunrise has blackened the ground. The words you keep speaking, the losers die. Spin around and you can hear the Chevy brutal sound. All the words that were spoken tell you goodbye. Goodbye.
Наистина ни щупихте главите. Госпожи и господа, ударни инструменти, Десислава, Ивайло китара, Иван китара и вокал, Петър бас китара и вокал. Заповядайте тук при мен, нека да ги аплодираме още веднъж. Ето и имате. Сега Анчи и Новак, докато ето какво получи един прекрасен подарък. Анчи, заповядай, моля ти се, тъй като времето ни притиска, заповядай, нека да връчим на нашите приятели, на нашите гости от група Chains твоя шарж. Така, заповядай. Така. Уникално. Това е за вас. Ето да го покажем и на нашите